За да бъде филмът максимално реалистичен, част от полигона на Военният университет на Беляковец се превърнат в бойно поле. При създаването на бойните действия участие вземат 12 артисти и каскадьори. Снимаме, той е по-скоро документален филм, 10-минутен. Особеното е, че го снимаме с 360 градусова камера, става дума за битката в Тутракан. На практика филм е музеен експонат, който има за цел да обогати и да направи един музеен разказ, вече емоционален. В момента снимаме с близо 150 човека масовка, войници от Военния университет в Търново, за което сме им страшно благодарни, защото без тях може би нямаше да се справим. И го правим с всички възможни инструменти, които киното ни предлага и които може да си позволим. В роли влизат и курсантите, които се превъплащават във войници, офицери от българската и румънската армия и медицински лица. Всички те са облечени в униформи, копия на униформите, използвани в Първата световна война и участват в снимките с пушки Mannlicher М95. Въоръжението, това са пушките, които участва нашият представителен блок във всички мероприятия, представителни в Търново. Освен това, тук на място цялото това бойно поле беше оборудвано от военнослужащите и курсантите на Националния военен университет. И участието ни в тази продукция е част от военно-патриотичното възпитание на бъдещите офицери. Дъждовното време не попречи на репетициите и курсантите да дадат най-доброто от себе си. Момчетата са страхотни. Рядко съм виждал такъв мерак и така да горят за тая кауза. Няма мрънкане заради дъжда и заради кълта. Железни са момчетата просто. И момичетата, защото имаме и момичета на терена. Филмът ще се прожектира в музея в Тутракан. Така всички посетители ще могат да попаднат в виртуалната реалност и да видят случилото се при превземането на Тутраканската крепост.